This shit crazy. На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап. На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап. Обича го него, но види ли много с очите за смяна. Готова за смяна, изкочи в студиото и мисля, че няма. Година по-късно смени ми се плана, алпина импала, но хез на волана. Отзаде сме двама, не слагай колана. Не иска на баско, тя иска Панама. Лятото Миконос, не иска Левчада. Хоми, никога няма доволни, много подмолни, но никой не помни. На филкът Коби, нямаме коли. Знам, че са лана, ма надали онли. Дони за роли в лоби, влизат в роли. Май за нея е хоби, в тон с Тони. Why you call me? Бях с тълпата и чувствах се лонли. На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап. На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап. Каквото да пишат и каквото да лъжат и каквото да кажат, да, всеки е фен. Понякога питаме има ли нас, понякога питам се има ли мен. 10 от 10 в този DM, видях я на живо, не бях изумен. Ако влезна в студия, ако влезна в лейбъл, за 20 секунди излизам платен. Чули до чули, момчета с худи на хули. От юли до юни са пейдин фули. Загуби, но никога нямаме нули. Но моята обувка не биха обули. Те пеят за буди, за суми, албуми, за хули, азули. Къде ти е колата, нали е Rolls-Royce хули? На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап. На утре атак на сцената пак, но как оставих, но там туре акт от хаоса в так. Не гоня сикспак, ама гоня биг стак и се чува тик-так. Дали е гудуан или е бади за 5am, baby shake that back. Локация няма да види на мап, изчезва веднага ако снима за снап.